Така. Е така. Почваме. Тъй като всички правят реклами по целия свят, викам и аз да правя една реклама за Германия. Моята майка Ангела Меркел какво ми даде идея. Така. Ето. Първо, един кашон бутчи ми даде. Второ, един кашон крила ми даде. Така. Да, да видим още какво ми дал си. А, и сладко ли даде? Така, ето да е сладкото. А, салам. Шпеков салам. И какво е? Месо. Редейте. Месо. Той ми даде за мезе. Майка ми. Ангела Меркел. Моята майка. Люто лица ми даде. Сланини ми даде. Който и бе? Халва ли даде? Бе? Халва ми даде. Охо! 2 кг ли това? Колко не знам. Кайма. Гледайте си. Опа, още една лютеница даде. Друго месо ли това? А, това друго месо. Гледайте. Е, друго месо. Охо, още меса. Еле. Още меса. Гледайте, гледайте. Еле. Меса. Е, гледайте, какво става се. Майка ми. Бойко Борисов да е жив и здрав. Че хората в България теглят. Да е жив и здрав Бойко Борисов. Виж. Вижте сега. Диня ми даде. Кисело зеле ми даде. Давай да видим сега другата турба, какво ми даде. Майка ми Ангела Меркел. О, какво е? Краставица ли? Ага, краставица. Домати. И какво е? Лечува да имам апетит. Салами някакви. Кашкавал. Мляко. Ето, ето да показвам. Ориз. Еде. Сирени. Ха. Той какво е? Джинджифил. Чак джинджифил даде. Добре, джинджифил дала. Червен пипер дала. Моркови. Люти чушки. Боб. Ето. Той пак нещо не го знам какво е. Чесън. Да видим сега. Да видим сега, какво става още. Какво ми дала таз моята майка Ангела Меркел. Опа! Някакви картофи тук, да ги знам. Лимони. Опа, още месо излиза. Друг салам. Ето. Сега чакай да видим. Домати ли са това? Консерви това, консерви. Ето сега. Колко консерви дала, гледай. Гледай. По-хубаво. Давай, хасам. Риби. Гледай, какво става сега с моята майка Ангела Меркел. Гледай. Да е жива здрава майка ми Ангела Меркел, да е жива здрава. Бойко пък да спасява фирмите, защото хората ще умират от глад, ама той ще да спасява фирмите. Бойко Борисов. Опа, още салами. Гледай. Чакай сега да видим другото какво. Аха. Сега туалетна хартия ли почна да дава? Вижте, по две хартии.
Домакинска хартия. Круг коймата. О, и белина дала, гледайте. Гледам друго како дала. Ти какой? А, за прах, за пране, виж. Колко килограма това? 9 килограма. За брашното покажи да видят. Ето. 50 килограма ли? 25 ли? Не го знам. Гледайте. Това отдава майка ми Ангела Меркел. Е, Коста. И сега, какво ще кажем за България? Иска хората да се връщат, да работят там. Какво ще работят тези хора там в България? Бойко, Бойко, вземи се в ръце, Бойко, хората ще полудеят после, защото чудиш какво направиш, Хобилко. От глад не са си ли да знаеш. Вземи на хората, раздай там някаква храна, нещо. Да има хората какво да идат, да карантини, марантини, правите пък. За хората хич не мислите. Я, Бойко. Нека хора, споделяйте това да го видят. Цяла България да го види. Бойко Борисов да е жив и здрав. Обичате Бойко. Бойко, той, Бойко, не... ще умрете, от глад ще умрете в България. И накрая вземете, са дигнете там, че ни Бойко да остане, ни правителство да остане там. Всичките наред. Е, чак лимон ми дала, гледай. Лимон ми дала, майка ми. Бойко, Бойко. Какъв патрон да съм аз? Майка ми Ангела Меркел да е жива и здрава. Тя да е жива и здрава. Тя. Ако не е тя, какво ще се прави? Ама жената каза, не се притеснявайте. Аз седя зад народа, не седя вика зад фирми. Фирмите и това, и фирмите помага. Не че не. И на фирмите помага. Обаче, вика, народа ми най-важен. Няма значение откъде, от коя част на света е. Заставам зад хората. Благодаря на нея, да е жива и здрава. Отчуваме се на работа, сте спокойно, работим си. И тъй. А хората в България, не знам, чудеса, аз направо гледам в фейса, ги гледам. Много съжалявам. България най-много я съжалява. България, не знам, ама още 20 дена, ако има такава карантина, там не знам какво ще стане. Тъс карантина ще разби и целия свят ще разби. Ама България най-много, защото Бойко Борисов управлява България. За народните представители мисли, заплати, ма плати да дига, а пък обикновеният човек въобще не го интересува. Дето имаш един приятел, гледам тук в това каза, ами тези будки, дето са по пътищата, ми тя какво ще правим? Те си плащат хората. Данъци, манъци, всичко. Да? Той си замислил за големите фирми. Големите фирми имат пари, Бойко! Хората нямат пари, хората! Затвори ги по един месец, откъде да вземат тези хора да идат? Един месец, аз трябваха там, долу, горе, добре. Еми, цигарата да кой ще правят тези хора? Не знам, хора, вижте. Гледайте. Моята майка Ангела Меркел всичко това направи. Да е жива здрава майка ми. Още дълго години да живее. И тъй. А Бойко, тук смятам до 20 дена да го ликвидират. Гладният човек не може да седи гладен. Не може. Просто невъзможна работа. Още един месец ще гледам какво става. И след един месец ще видите България туш.
България ще стане туш. Да. И така, той от мене. Просто так пак се видим, се чуем. Айде край.